Войници, ще настъпим към вражеските окопи. Стигнем ли там, времето ще ни предпази от фланкиращите батареи. Напред! Значи свобода. Спирането. Значи смърт. Ако ще мрем, да мрем като герой. Без смърти няма. Без една не може. Ако се оплачете, напред! Ако се сколеваете, напред! Ако не знаете какво да правите, напред! Като ви свършат патроните, имате щик. Ако се щупи щика, имате ръце. Ако закъсват ръцете, имате зъби. Бог и България ни зоват. Българи! Пред нас е Сталинград! Бивни! Турция ще падне!